Поне ми служи за нещо. Мислиш ли? Бебе, мръдни, че само ме клатиш. Не клатиш. Аз не мърдам, ти шаваш. Това ли беше? Така ще да кажа какво това е. Ще да кажа каква е ориенталска музика тук е. Не, мисля, че се лъжи. Реклами. Що да излиза тук технисимо и секстиране на масяж? Аз ми кажеш ли? Нещо не разбирам. Аз може да взема един кучан картички, а така ще разфърнат на дясна по земята. И да бутам по втората джубоета. Аз имам 5 часа. Аз май ще приключвам, защото няма смисъл вече. Не, няма смисъл. Не използвай всички.